Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ще играем мини-игри. Преди да започнем, искам да ви кажа, че това стана може би най-успешният клип, който съм правил на тези мини-игри. Ще разберете докато гледате. А ако искате още на тях, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И ако не сте се абонирали, може да го направите, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрите от ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG. А сега, приятно гледане! Поне веднъж няма ли да го спечеля? Моля, искам. Така. Ух, таки и дидо. What? Мале. Ама то в момента има толкова хора, че не мога да се потегли дори от тях. Мале, таксито беше. Картата е твърде мъничка. Карли, приеми го като личен жест. Бум! Ух! И двете бомби са в средата. Мерси. Маля се, вас това... Само си я предават, айде! Ух! Това не е ванила, това е 5M. А то ванилата ли да беше така, ама... Пак се събираме на едно място много хора и това не ми харесва. А, не насам, не насам, Хромо, моля ти се! Добре. Добре. Оцелях. Лукас и кой друг? Леле, то ли бе? А, лошо. Айде, айде пак много хората. А, се разкари. Хората Маля, как ме залепи? Как ме залепи хората стената? Хората не разбират, че... Чарли! Да побегнеш... Съжалявам, ти беше избраният! Е нещо напълно нормално. А, ти скала! А! И Чарли ли умря? Да. А не, жив ли си? Не. Битъл лапко. Не, уби го. Ох. Да, битъл лапко. Не, мен на бомби още не ми върви. Не си единствения, спокойно. О, не, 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 далече тука, далече тука. Чарли, какво се е случило с Чарли? Бум! На Антонов умря. Даде ми бомбата и се взриви с мен. Така. Кой? Чарли. 12 човека. Цялата истина е, че Васето е букук. Ооо, и аз те обичам! Не бе, не бе, не бе, не бе! Добре. Оцелях. Бум. Не бе, хора бе, не така бе, не така. Не бе, аз... И двете бомби се отсреща. Не така. Чакайте. Тръгвам насам. О, а Мария. Фази. Кака Марийка? Преди място. Тя пълна. Да, да, видях. Обърна се. Добре, тя е пътник. Категорично. По-добре не опитва изобщо внутри. Няма смисъл. Така. Окей, идеално. Ареп, Мария, ареп. Демит. Рейсър го изяде. Виж къде се беше скатал в гума. Така. Идва насам. Севас гони болния. Бягай! Нямаме на стиг. О, здрасти! Чакай, чакай, чакай! Аз искам Лодаша да ударя, ако се пада. Как го излагах. Това не беше. А, не! Василе, ела тук. Защо аз? Гони болния! А те възсети турбо болни. Аз ще ви помогна, ще бутна Лодаш. Що си такъв буку, бе? Сега ще я върна. Така ли? Така ли? Ле-ле-ле, какво си хвърли? Yes! Щях да ме дам бомбата. Аз срещу турбо ли съм? Да. Турбо, сега карам. Басе, давай. Турбинке! Турбинке, къде ще ходиш, а? Къде ще ходиш? Турбо! Виж ли какво искаш? Помогнах на турбо. А те сега ме уби. Къде турбо? Къде? Заминавай си, чао, чао! Така, ама. Мачкай! Как проклета? Леле-леле-леле-леле-леле. Как се изнерва, човек? Това ми много хареса, много ми хареса. Аз почвам да таргетвам, Васил. Аз турбо. Кауър, даш лимузини? Сериозно? В отбори. Аз от кой съм?
Аз съм от болния и в рото. А, значи ти има също. Чарли е с нас. А, вижте какви коли има, човек! Добре! А, има тракторчета. What? Да. Кой е толкова така ненормален да вземе трактори, не знам. Той рейсера и каската са взели. Василе, ти нали се сещаш, че това е твърде голямо, за да се събере? Да, знам. Абе, колкото за една платформа ще стане. Розово. Добре, на розово съм. Мале! Нямаше една платформа. Нямаше как да направи платформа. Въй! Ние сме трима. Четирима. Има на четирима. Сето. Ох, мале. Двама сме в сето, един е нашия трактор. Да. Оранжево небето! Но аз успях. 3-3? Или? Така, да. 3-3. Давай! Давай! Аз ще ги боцкам с дупето. Аз чуя с трактора. О, имам буст, имам буст, имам буст. Така. И аз имам буст. Опа. Добре. Забих се въгъла. Басе, това беше много добро, защото остави място с Себас. Оу, не знаех. Окей, супер. Ама няма да имам друг буст. Имам нужда от помощ, Васе. Имай си. Червенко, нашият свят. Фъзит умря! Йес! И още един! Лека остана фъзи. Скъла! Майко! Добре. Ама вие сте с... Чай, това болни ли? О, да. Това ще боли. Трябва да се комбинираме. Само да не ни изиграе. Това ще боли, ама... Не ви се давам. Опа! What? Падна! Не ви се даваш ли каза? Изи! Изи! Абе, я да изхвърлиме в сето, я че да вече нещо бая се напечелил, я... Абе, я, оставете ме на мира. А той виж и фронт ми плъск. Не! Оставете ме! Така съм далеч от всички. Какво е, бе? Така, спираме. Мариан, не, стой. О, добре. Окей, оцелях. Вау! Те са 8 души ли, бе? Вие двама ще се блъснете! Много сте умни! Не! Така. Молен. Розово. Не! Маската падна. Момчета. Идвам за буста. Да, ай, хромото го взе. Ей, тоя румито е най-лек. Ох, майко. Искам спид демолишън. И аз. Искам спид демолишън, защото трябва да... Болен, разкарай се от тук. Момчета, помощ, това е таргет. Чер, леле, ей, сега си брал лайката. Да себе! Абе, брат, скъл! Мале! Кво? Спечелихме си! Това беше лесно, това беше лесно. Изи! Аз и Туро сме тагери! О, тия гадни тагери! Гледай какво става. Ей, сега ще ги изхрискаме. Дали сега. Айде, Турбо! Ху-ху! Удоволствие ще бъде за мен да ги убивам заедно с теб. Айде! Мачкай! Кой да си избера първи? Фрото! Таргетинг! Ох! Добре, няма да е Фрото. Така. И аз съм се направил червен. Какво? Скале! Я, пътувай! Майната ти! Щом ще си ти, тагер? Майната ти! Опа! Ето я тука. Ще скоча върху него направо. Бум! Битела! Вие виждате ли на картата? Да, да, виждаме ви. Няма как да се скрите. А, ето го! Ето го! Нашия човек! Аз гледам да елиминирам първо по-сериозните противници. Да, да. Той е Васил, това гледа. Той гледа първо нас да... Оп, той я не играеше, ама умря. Аз само да ме пусна тагър и въцето е първия, който ще изхърчи. Така, тук има двама. Ама още ме гони, бе, гад. Сега при Антонов. С задника. Ей, тук отсреща има двама. Фъзито? Леле, как се размина? Мега! Мале! Дразните, мей! Гадове малки!
Айде, аз ще карам с Васето отгоре. Е така. Наиграли се. Две минути имаме турбо. Наиграли се. Айде, Фрото. Василе, дай да играем в такова, в тактика. Дай да ги гоним и да ги пресрещаме. Окей, чакай. Айде, той до тебе, бе. Чакай само той тук да го пипна. Не! Беге, Марти! Ела, ела. Така. Турбо, няма да се получи така работата, знаеш ли? Не, минута и половина. Нямаме време, зле се справяме. Карай на другата страна. О, той аз го пропуснах. Мега. Лелей, то... Какво удари, кой не умря? Таки, ей, рип, добре. Такси. Ей, тук има един зеленушко. Василе, сега ще слезна трима долу. Ето го и моят приятел. Така. Там един се заби, това мисля, че е мега. Рейсера. Така. Директно върху него. Добре. Седем човека. Трудно скочи отгоре. Дидо. Дидо се обърнал. Пипам го. Така. Подгони ли го той, БГ Марти? Да. Ето го. Така. Пипам го. Мъртъв. Готов е, добре. Ох, не мене, бе. Добре. И така става. 40 секунди няма да успеем. Турбо има 4 човека. Качвам се нагоре. Не смея в играта, ще е трудно. Така, мъртъв. Давай на другата страна, бързо, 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 бързо. Ужас. 25 секунди. Абе ти, Турбо, какво направихме? Чакай, чакай, чакай. Мале, как се размина. Ето е тука. 12 Галилка секунди. Е. Чакай! Мега! Не! И да ми се измъкна. Жив съм, бе! Ех, значи! А! Ще го убия, ще го убия! Лека! Умря! Умря! Видях го как се взривява. Бум, бум! Ох! Удрахте ми колата още в началото. Чарли, защо си взел тази кола, бе? Тя да му потегли. Добре, 23 човека. Ако спечеля и този геймод, ще съм много доволен от себе си. А болния няма да бъде доволен, знам. Ух, бе, Чарли! Мега умря. Очаквах. Сори, Мега. Леле, леле. Малят Мега как излетя. Тука само... Турбо убиец! Човек, това беше брутално, трябва да го видиш. Еми, като го качиш след някоя година, ще го видя. Да, да. Айде, ще остана от тебе. Е, по същия начин. Той тръгна да взима буста. И аз дойдох накриво тука. Това ще умре ли? Yes! И там по този начин умря. Айди, рейсера! Аз го бързам. Стана на смрат. Е, болен. 18 човека. Ох, ох. Много блъскате. Не, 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 не. Пари. И турбо ли? Да. Карма. Оф, това е тъп, тая тъпа ревла. Колко ме изнервя, човек. Много е тежка. Така. 12 човека. Не, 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 къш. Значи за другия път ще знам да си взема една ревла. Тя е супер опит. Добре. 9 човека. Все по-малко и малко остават. Само внимателно, спокойно, дишаме. Не се притесняваме. Не знаете най-хубия звук на света кой е? Ох, май, така. Добре. Най-хубия звук на света съм. Е... Количката! О! Бре, да, кома на Кока-Кола. О, да, да. Аз искам Кока-Кола да ми стане рекламодател. Жив съм. 5 човека. Много добре, обичам, мале, добре. Тонито! Оле-ле! Давай внутри, давай внутри! Да, Васето го спаси. Жив съм! Давай, Мария! Няма Мария, няма Мария! Go, go, girl! Давай! Come on, внутри! Kill Васил! Виж го, виж го вързията ме! Обърни се, обърни се! Моля ти се! Какво?
Браво! Убиха ли го? Да! Това се шипа направо с мра. А, таксито. Да. Браво го с мра, човек. Васе, как си? Васето каза, че има здрав задник. Явно не е толкова здрав. Наистина. Мале, това беше брутално. Това беше брутално. Моите гледа. Заслужавах ли такава смърт? Я го пазали от Ивчо. Лесер, what the fuck? Това наистина е what the fuck момент. Ивчо, ти нормален ли си, бе? 1005 човека. Горе, видно. Това как падна? Ивчо, не! Я ще кифтета. Къш. Ух, скъле, държ. Мале. Не. Много ме тълмозят, много. Аз искам те обърна. Ми, аз искам да се обърна. Благодаря. Спасих. Този път ще го спечеля. Рикошира в мен. Мега! Ей, гад! Я да ме пипай. Ще искам да си взема буста. Ако може, разбира се. Добре, ще няма може. Да кажа. Така. 1113 вилъра. Хайп! Живея. А тук го спасих и падна от картата. Да. 19, 18, да, така намалявайте, намалявайте. До един да останат. Зад в този момент е ужасно. Да, до един една огромна джипка да те праса. Гръмнеш. Така. Имат проблем с хендлингите. За момента е лесно. Какво играхте? Има някакъв проблем с хендлингите на това мат. Има някакъв. Не, няма. Не. Да. Това си от изкуствената гравитация, която се създава. Така. Fortnite. Easy. Мега! Умри! Той само ни блъска нарочно. Я гледайте Васето. Вижте. А what? Вижте сега Васето. Вижте. Мале. Ще го спечеля. Васе, спектейтвам отблизо. Както го спечелим ти, нали, така ще спечелиш сега. Аз съм точно след тебе. Опа. Изберем гледна точка, от която да видим Васето как ще умре. Мале! Добре, мегата. Трима човека! То крашно. Нека да видим Shadow Hex как ще умре. Не, стига да е! Каската оцеля! Победи. Един на един. Аз! Срещу каската отново! Добре, преди не ми се случиш. Как бъгвам горе? Всеки път. Айде, каската от тебе. Yes! Казах ти! Ще го спечеля! Мъчкай! Бум! Добре, аз мога да един рунд е така да не направя някаква глупава грешка. Е, по-добре си ги прави. То хората от грешките случат. Бутай се. Набута ли се такси? Ай, сега ще летиш. Оле-ле! Анди, минава. Мале, на мен вече ми се спи. Фъзи. Бутни го. Не можах. Аз сега ще се опитам. Няма никой зад мен, това е добре. Опа. Разкарай се. Малко добре. Да. Преминавам. Ох. Един кара наобратно. А той ме зриви. Ух. Дожидар ли? Да. Леле, и рейсъра кара наобратно. Да, внимавай. Много е тъпо това. Така, Фройс, чакай, то се завъртя при тебе. О, не. Битъла, ще изхвърчи ли? Не. И двамата, пътувайте. Идеално. Ще го пъксаме, бе. Чакайте, че се вас да го знаем. Може да ни сблъска, въпреки че колата му е по-голям буклук от нашата. Чуй ми клаксона. Гледай сега. И моя клаксон е такъв. Това е направо клаксон на губещ. Айде сега се завъртя от нека дърно каране. Скъле минавам. Да. Да не ме объркаш. Аз така да ти скоро скарам от вътрешната страна. Може ли някой да... Не, завъртях се. Търво го видях, къде съм изречил. Внутри! Оле-ле! Това беше брутално. Карай бе, Румче, карай! Това беше брутално. Болен ти видял це. Сен човека. Да. Това го печеля.
Печели, го е срещан метът те са. Така ли си мислиш? Фъзито е, сега ще виж. О, фъзито ще метне. Ще се опитам. Е, нека се опита, да. Ох. Не е лесно в високите скорости става един с накола, нали? Да, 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 да. Много неприятно, да. Мале, Васето 260. Добре. Айде бе, Румче. Мате, защото има слипстрим отзад. За друг вид състезание, за да обичам мъсъл. Гледай бе, как ме блокира. Гад, ще умра. Добре, жив съм. Мале. А така, давай, давай. Кво става тука бе? Добре, мъртви. Четирима сме вече. Да, Ръми, Фъзи и такси. Аааа! Това е зад мене бе! Таксито е за тебе, да. Внимавай. Лошо. Не би спираш. Ръми то аут. Yes! Виж го, Василвай, виж го! Бах ти вързи, човек. Това много ми хареса. Вау! Не, сме се иначе добро, добро беше. Майко! Видяхте за какво ви говорих в началото. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!